И здравейте хора, искам да ви покажа как минава моя ден с Roblox всеки ден. Съжалявам, че ви го показвам, но днес трябва да ви покажа само едно нещо. Изчакайте малко. Влизаме в Roblox и си избираме тази игра. И да видим дали нещо ще направим. Така, ето играта. Който е играл, да се абонира за канала ми. Айде, плей. Ето това ми е героя в Roblox. Изчакайте, защото понякога забива. И довиждане. Някой друг път ще се видим. Довиждане. Чао, чао. Алоха.